Здравейте! Вие сте с науката Не спи. А днес ще си говорим за това как животът на милиони хора зависи от няколко речени мили. Чистата вода за пиене е едно от най-важните постижения на съвременната цивилизация, което днес сме свикнали да приемаме за даденост, макар че буквално допреди век, век и половина достъпа до чиста вода съвсем не е бил толкова лесен, нито пък толкова общо достъпен, колкото е днес. Но нека да се пренесем в град Познан. Това е един голям индустриален център в западна Польша. През града минава река Варта. По поречието на река Варта има голяма пречиствателна станция, чиято роля е да доставя чиста вода както за град Познан, така и за столицата Варшава. Единственият проблем обаче е, че Варта, докато минава през страната, преминава през някои от най-населените райони в Польша, както и съответно през силно индустриализирани в близкото минало центрове. Това съответно е свързано с натрупване на много замърсяване по тази река. Освен това, в някои от тези райони на страната, в миналото се е развивала тежка индустрия, свързана с добив и преработка на полезни изкопаеми, която се развива още в края на 19 век. Съответно, има опасност от проникване на замърсявания във водата. Това са основно тежки метали, особено опасен е хрома и неговите съединения. В пречистателната станция се грижат това нещо, да не се случва. Като за целта използват може би най-необикновените дачеци за чистота на водата, за които сте чували. Миди. Да, точно така, добре ме чухте, става дума за едни речни миди. А речните миди, нещо, което е много характерно за тях, е, че те имат нужда от чиста вода, богата на кислород, с ниски нива на замърсяване, за да виреят и за да се чувстват добре. Черупчестите мекотели са много чувствителни към различни замърсители и поради тази причина към момента са сравнително редки обитатели по речните корита и езера, където се наблюдават все по-малко количество от тях. Това обаче им позволява да функционират като един изключително добър биоиндикатор, позволяващ относително точната оценка за това колко чиста е водата. Когато водата е чиста, те са отворени, за да се хранят. Как се хранят мидите? Ами те филтрират органични вещества в състава на водата, като поемат от околната вода, филтрират я през специални структури във вътрешността си и изхвърлят излишната вода, която, от която вече органичните съединения, с които те се хранят, са извлечени. Когато има замърсяване обаче, мидите или по-конкретно така наречените им сифони или тяхната оста, през която водата навлиза и излиза, се затварят. При това те и забавят метаболизма си като еволюционна адаптация за справяне с временно състояние на замърсяване във водата. В пречиствателната станция в Познан използват тъкмо тези миди, като за целта те са обрудвани с специална апаратура по тях. Затварянето на сифоните им се регистрира като се затваря електрическа верига посредством специална пружина, която е залепена за черупката на мидата, което пък подава сигнал на компютърната система. Компютърът, който управлява системата на пречиствателната станция, стрикно следи състоянието на мидите и сравнява с данните получавани от изкуствени сензори, разположени във водата, които са сложени за всеки случай, в случай, че някоя от мидите просто си е решила да си подремне. В пречиствателната станция има 8 такива миди. Когато 4 от тях се затворят, автоматично се активира а защита, която води до спиране на достъпа до водата. Тоест, индикация, че в водата има замърсители. Системата функционира от далечната 1998 година и е разработена от университета на Познан. Това е един прекрасен пример за колаборацията между съвременните технологии и средствата, които природата е разработила благодарение на многомилионната си еволюция, които функционират за да се защити общественото здраве и качествата на водата. Интересен факт е, че мидите се сменят на всеки 3 месеца, нещо като своеобразно пенсиониране. Тогава тези миди се хващат, а, те са си свършили чудесно работата, след като са си изработили съответните работни часове в пречиствателната станция, защитавайки а, обитателите на районите наоколо. А, тези миди се пускат на свобода. Пускат се на свобода, не къде да е, а просто на някое изключително чисто място, където е със сигурност няма да бъдат хванати отново. Е своеобразно възнаграждение за добрата им служба. Но извън романтиката има и друга причина, защо това се прави. Причината за това е, че с течение на времето тези миди стават все по-малко чувствителни и все по-устойчиви на замърсяването, което им пречи да изпълняват ролята си на качествен биоиндикатор. Е, от мен да го знаете, водата не винаги е чиста, затова внимавайте какво пиете. На здраве! Ако искате да се запознаете с още интересни новини от света на науката, Преслушайте нашия седмичен подкаст Рацио Уикли. Освен за мидите, тази седмица си говорихме и за първото напълно успешно кацане на космическият кораб Старшип, за неприятните послеефекти на COVID върху кръвоносните съдове при здрави, млади хора без заболявания. Си говорихме си също за това как пчелите могат да помогнат при диагностиката на вируса и кога най-после ще започнем да вакцинираме и тинейджери и деца. Бъдете с нас и следващия път за още любопитни научни новини. До скоро!